Здравейте, скъпи пациенти и приятели! Днес ще поднова клиповете, които съм решил да правя в YouTube, свързани с медицина, ортопедия, травматология и спортна медицина. Бях спрял за малко, тъй като имах доста ангажименти, но сега съм решил да ги поднова, въпреки трудностите в момента с времето. Клиповете ще бъдат насочени към пациентите, основно към тях и най-вече към пациенти, които са били при мен и са били подложени от мен на някаква процедура, оперативна или неоперативна процедура. Тоест идеята на тези клипове е да обучава пациента какво трябва да прави след процедурата, каква процедура му е направена и до някъде и защо му се е случило това нещо първоначално. Така, но тези клипове ще бъдат подходящи за абсолютно всеки, който има интерес в тази тема, без значение дали е мой пациент или не. Дори да не ме е виждал, може да ги гледа, със сигурност ще му бъдат полезни. Днескашната тема съм решил да бъде скъсаното ахилесово сухожилие. Защо съм избрал тази тема? Защото просто последните 5-6 месеца имам много пациенти, които идват при мен с скъсани ахилесови сухожилия, които оперирам и проследявам. Тоест един вид просто наблюдавам едно зачестяване и затова реших, че ще е полезен този клип не само за моите пациенти, но и за всички останали, които са претърпяли скъсване на ахилесовото сухожилие или имат просто някакъв проблем с ахилесовото сухожилие. Сега, първата част от разговора, първата част от видеото ще бъде причините. Причините за скъсването на ахилесовото сухожилие са най-често хронично износване и натоварване на ахилесовото сухожилие, без да му се даде възможност да се възстанови. И поради тази причина в един нещастлив момент по време на спорт най-често то се къса. Клиничните симптоми са винаги доста ясни, пациентите са наясно какво им се е случило, получават рязка болка в зоната на ахилесовото сухожилие, почват да куцат, спират да ходят, дори чуват някакъв такъв много силен звук, като изпръщяване от кръка. В повечето случаи пациентите са наясно какво се е случило, когато дойдат на преглед, дори в спешния кабинет. Лечението на ахилесовото сухожилие. Това, което препоръчвам аз винаги е да бъде оперативно лечение, защото ахилесовото сухожилие много е малък шанса да се възстанови самостоятелно, тъй като то като се скъса, то се раздалечава, то трябва да е, нали така, се раздалечава и много трудно тези два края могат да бъдат свързани обратно с сраствания с неблагородна съединителна тъкан. Не, че не може да стане, но шансовете са малки и никога ефективността на това сухожилие не е като преди. Затова моята препоръка към хора с скъсано ахилесово сухожилие е да се оперират. Това казвам и на моите пациенти. Операциите са доста видове. Ние при нас в УМБАЛ Свети Георги, където аз работя, използваме системата TENOLIC. Ще се опитам по някакъв начин да ви вкарам в това видео да я разгледате. TENOLIC е изключително мини-инвазивна операция, която ни спасява от множество усложнения, които имаха по-старите операции за ахилесово сухожилие. Страхотна система, наистина върши много добра работа. Аз лично бих искал да ми се направи на мен. Не дай се Боже, ако някой ден скъсам ахилесово сухожилие, така че наистина аз се препоръчвам. Има и някои други методики, които все още имат, все още се правят, не са отречени в никакъв случай, те имат много добър ефект, но вече минават на заден план, поне в моята практика, защото те имат доста повече усложнения, които са неприятни. Сега, когато ви бъде направена операция с TENOLIC, което аз най-вероятно ще ви направя, ако дойдете при мен, най-често виждам, че пациентите много трудно разбират какво трябва да правят след операцията. След оперативния режим при ахилесовото сухожилие е много важен. Тоест, след операцията вие ще бъдете обездвижени. Глезенът ще бъде обездвижен в шпиц, позиция на ходилото, за 45 дни. В тези 45 дни ние искаме от вас да пазите максимално глезена, да не се извършва дорзифлексия, да не се движи още в допълнителен шпиц, за да може ахилесовото сухожилие да е напълно защитено от всякакви движения и напрежения, тъй като то е много здраво сухожилие и винаги има шанс при една много ранна рехабилитация или раздвижване да прокъсат конците и да се наложи повторна операция. Това не го искаме в никакъв случай. Затова предпочитаме да се забави рехабилитацията, но в
крайна сметка достигнем до един максимално добър ефект, дори и да е малко по-бавен, отколкото да рискуваме повтаряне на операцията, ревизия и съответните възможни усложнения. След 45-я ден ще бъде премахната шината и ще ви се даде съвет да започвате раздвижване в къщи, което да бъде някъде около една седмица. Тоест след тази една седмица, вие в тази една седмица няма да можете да стъпвате все още, защото първо ще ви боли, ще имате сраствания и ще са ограничени движенията в глезена. Тоест ние ще ви стимулираме да извършвате движения в къщи, ще ви покажем упражнения, които да правите самостоятелно и след тази една седмица, т.е. към 55-я ден, започвате вече активна физиотерапия при специалист, рехабилитатор, физиотерапевт, където могат да се започнат по-активни движения на глезена, активни и пасивни, да се увеличава обема на движение по-активно и да ви пускат да стъпвате. Стъпването винаги трябва да е лека по лека, не трябва да се избързва, никога не трябва при ахилесово сухожилие да се бърза. Чака се, нека да си мине времето. По-добре изчакайте, отколкото да бързате и да рискувате повторна операция. Виждали сме го, не го искаме да го виждаме, много е неприятно. Възстановяването, допълно възстановяване, имам предвид ходене активно без някакви големи ограничения, очакваме след втория месец и половина 3. Активният спорт винаги го забавяме до след 6 месеца. След 6 месеца се възприема, че ахилесовото сухожилие горе-долу се е преобразувало в така доста по-здрава структура и може да понася вече крос, леко тичане, така по-сериозно спортно натоварване. Но активният спорт е добре да се изчака. Аз съветвам да е 6 месеца, пак поради проста причина, че няма смисъл да бързате. Ако сте активни спортисти и трябва да се връщате обратно в тренировъчния режим, може малко да се скъси времето, но не с много. Защото пак разберете, вие ако сте професионален спортист и се върнете по-рано от позволеното, вие отново рискувате да получите повторно скъсване и да си провалите кариерата. Така че много трябва да се внимава с рехабилитацията. Прогнозите. Ако всичко мине добре, ахилесовото сухожилие за мен е една от най-успешните операции. Възстановяването винаги на 99% е 100%. Възстановяване, много рядко имаме проблеми. Време на време остава леко ограничение в движението на глезена, но пациентите нямат оплакване. Понякога съобщава, че си напипват сухожилието, че е по-дебело. Да, това е нормално, защото то зараства с сраствания. Така че тези неща ние ги очакваме, те не са проблеми. Това е за ахилесовото сухожилие, което исках да кажа. Надявам се, че ви е било полезно, че ви е харесало и надявам се да стигне до моите пациенти, на които смятам да им давам освен визитка, и линк към моя вече YouTube канал, който се надявам да развия много сериозно в бъдеще, защото според мен медицината трябва да се предава и в интернет. Няма как от човек на човек, много е трудно, много информация се загубва. По този начин пациента може да даде пауза, да върне назад, да го изгледа пак, да го прати на някой друг и да му бъде полезно за постоянно. Клиповете, които сега тепърва ще качвам, утре имам много интересни операции и смятам на тях да направя клипове, защото те също са често срещани. Ще правим операция за счупване на китката, ще поставяме пластина ето тук в тази част. Счупванията са ето тук, ето тук, в тази част и ще поставим пластина от вътрешната част на ръката. Имаме двама такива пациента. Ще дойдат и два счупени глезена, които са много интересни и тя ще ви ги опише в клипове, защото тези две операции, счупване на китка и счупване на глезен, при счупване на китка и при счупване на глезен, те са много чести при нас, така че имам много пациенти и съм сигурен, че ще им бъде много полезно това нещо. В четвъртък имам артроскопия за премахване на менискус. Това също е много често срещано, така че да, има много работа, която мога да подготвя като клипове, да ви кача и да ги изгледате, за да просто да бъдете информирани. Пращайте ги на ваши приятели, на ваши познати. Разбира се, ако искате да дойдете при мен на преглед в Супердок, долу в описанието ще пише, може да си запазите час за мен физически преглед и онлайн преглед. Ако на онлайн прегледа преценя, че трябва да ви видя на живо,
ще бъдете извикани на живо, разбира се, и парите от онлайн преглед ще ви бъдат върнати. Това е за сега. Надявам се да имате хубав ден, успешна седмица и бъдете здрави. И пазете се, хилесовите сухожилия.